едната кота казва, че там било малко по-високо, после ще видим. От връх Ком легендарния Ком така върви. Така, имаме първо Ком, после малък Ком, отзад, много назад е връх Миджур. Така, сега се връщаме по Ком Мине. Там е Петрохан кулата. Стига се долу при Петрохан. После се върви от тук. Там имаме връх Чамляко и още един. Там е добра гледката. В ниското малко по-трудно се стига. Оттам има много хубава гледка. Така. Нататък е Понор планина. После имаме Голема Стара планина, Ржана планина, отзад е Мургаш. Витоша не се вижда. Добре, обаче се вижда Врачанския Балкан. Цялото. Това там долу е Вършец. Всъщност е там. Трябва да е. Едно от двете, кой знае. Така. И така, да се видим. Така. Там е Руй планина.